Господин президент, какво е усещането отново да полетите? Първо искам да кажа, че с удоволствие приех поканата да полетя на този прекрасен учебен самолет. Ние експлоатираме платформата Pilatus PC-9 от 20 години, имаме хиляди летателни часове, но това е нещо съвършено различно като ново поколение в авиацията на тренировъчни самолети. Мога да кажа, че този турбовитлов самолет има почти същите характеристики като реактивен учебен самолет, а в някои отношения като маневрено стягова женост дори превъзхожда реактивните учебни самолети. Има прекрасно авиационно оборудване на борда, симулират се всички мисии, въздух, земя, и това оборудване е абсолютно съвместимо с това, което ще бъде в кабината на F-16 блок 70. За сметка на това, цената на придобиване и оперативните разходи са много по-ниски, несравнимо по-ниски от реактивните учебни самолети, затова този самолет вече е на въоръжение в над 10 държави, а в държави, които са с значителни финансови възможности, като Франция, Швейцария, Обединените арабски емирства, Катар, от този турбореактивен самолет учебен, директно отиват на изтребителя. Без междинен реактивен самолет, така че аз съм сигурен, че екипа на министър Запрянов ще подходи с най-голямото внимание към тази платформа, защото успехът на програмата F-16 зависи изключително много от наличието на ето такъв учебен тренировъчен самолет. Защото нашите военно-въздушни сили трябва да имат къвкавостта, ефективността и ефикасността да подготвят своите лица. Това е най-сложната и най-скъпата част от програмата F-16. И наистина това е една прекрасна платформа, която като съотношение цена-качество мисля, че няма аналог.